Здравейте, започваме с част от темите днес. Патриотичният фронт реши депутатът Полина Карастоянова да бъде отстранена от поста си председател на парламентарната комисия по култура и медиите. На нейно място е предложен Славчо Атанасов. За решението на парламентарната група взето късно с нощ и съобщи съпредседателя на групата Валери Симеонов. Той има конфликт с Карастоянова още от миналата година, когато тя напусна поста заместник председател на неговата група. Знаете, тогава Симеонов дори поиска изключването и защото е подписвала лобистки законопроект за варенето на домашната ракия. Но тогава другият съпредседател Красимир Каракачанов я защити. Еми, питайте го, Слави Бинев. Гласува с... За. Гласува за. Всички 100% гласуваха за изваждането. И нямаше никакво колебание. Нито имаше някакви дебати. С други думи, всички в групата са убедени, че госпожа Карастоянова няма качествата да бъде член на тези комисии. Чакай ли как да научите групата? Тя не присъства. И защо не е какво значи защо не я поканете? Група всеки вторник в 5 часа. Всички са длъжни да бъдат. Винаги до сега е била. Този път не присъства. Да ходим да я викаме. Аз мога ли да разбера, че няма да присъства, като в 17 часа започва групата и нея няма. Изчакваме 30 минути, пускаме друга точка преди това, за да присъства, не идва. Какво да направим? Да ходя да извадя от къща ли? Господин Симеонов, вярно ли е, че чрез референдум ще питате НФСБ дали да правите коалиция с Атака за президентските избори? Не, референдум ще имаме съвещание на ръководствата, както и ще имаме допитване в структурите. А склонни ли сте на такъв съюз да приемете обратно Волен Сидоров? Сега няма да влизам в догадки. Защото трябва да стъпим върху позицията на хората. Ние имаме партийни структури. Трябва да има решение на ръководните органи, на политическия съвет, изпълнителния комитет. Как да ви отговоря? А ще гостувате ли в неделни по телевизия Алфа при Волен Сидоров, ако той ви покани? Не. Защо? Защото няма да ми е приятно. Тоест не сте му простил. Изчерпаха ли са въпроси, защото вече почваме да претакаме от пусто в празно. Не сте му простил на Волен Сидоров, така ли? Няма значение личното отношение, когато сме тук, за да защитаваме нещо по-важно и глобално. Национални интереси. Така че аз винаги мога да потисна своите лични отношения към когото и да било и го правя непрекъснато, между другото. Самия факт, че сме в една стая с Поли Карастоянова всеки ден, нали? И не съм я захапал за врата. Над 1 милион и 800 хиляди лева са били откраднати тази сутрин при обира на Централната поща в Хасково. Това съобщават източници в Министерството на вътрешните работи. Голяма част от парите са били предназначени за изплащане на пенсии. Крадците са проникнали през оградата в задната част на сградата, след като са я срязали с флекс. След това са влезли през служебния вход, като са счупили патрона на вратата. Охранителят, който е бил на дежурство вътре в сградата, е бил завързан от крадците и залят с белина. След това нападателите са демонтирали охранителните камери. Веднага след това пък са взели парите и са се опитали да заличат следите си. В касовото помещение и коридорите, по които са минавали, е разлят препарат. Посипали са навсякъде с коса, с която пък са се снабдили предварително от фризьорски салон. Според източници от разследването, обирът е подготвен дълго време и извършен много професионално. Не се изключва и участие на служители от пощата, коментират електронните издания. Актуална тема последните дни. Напредък по математика, история и природни науки, но и най-висок процент двойки по български език и литература от началото на провеждането на матурите. Средната оценка на задължителния изпит по български език и литература е 4,17, а на тази по избираем предмет 4,27. Близо 15% от 12-класниците пък не са достигнали минималното ниво, за да получат диплома за средно образование. Това са изводите от държавните зрелостни изпити след 12-ти клас. Какво се обърка в образованието? Заместник министър Диан Стаматов е в студиото. Добре дошли, господин Стаматов. Здравейте. Това за матурите, които вчера обявихте резултатите след 12-ти клас. Какво се обърка? Очаквахте ли ги тия резултати? Всъщност, да. За голямо съжаление, аз лично ги очаквах, защото направихме всичко необходимо за една много стриктна, но и много строга организация за провеждане на самите изпити, където не позволихме на учениците, както до сега беше възможно, да се използват помощни средства за преписване. А това съвсем естествено води до ниски резултати. Е, не ми обяснявате резултатите с това, че до сега масово са преписвали, нали? 17 000 двойки след 7 клас. Но те след 7 клас колко да преписват? 17 000 двойки. Всъщност има голяма разлика между 7 клас и 12 клас. В 17 има, да. Клас учениците са все още прекалено много дисциплинирани и не се опитват да правят различни шашми.
Докато в 12-ти клас е ясно от много години, че се правят опити за преписване и точно в тази посока се опитахме да насочим вниманието си. Да, има сериозен проблем обаче с подготовката на учениците. Има проблем с концентрацията им. Има проблем с осмислене на това, което четат. Което означава, че тяхната обща подготовка е все по-ниска, а това намира своето отражение върху оценките. Това е много лесно да го кажем обаче. Не ви ли води нещо на мисълта, че имало проблеми с самите изпитни теми, с начина по който са били задавани задачите, с начина по който са направени тестовете, тъй като всички знаем много добре, откакто беше въведена тази тестова система, децата си се подготвят по матрица. От предните години минават всички матури, знаят горе-долу какви са въпросите, заучават ги и в един момент, ако Министерството реши да промени нещо от тази матрица, всички тези двойки излизат наяве. Да, това е едно от обясненията, но всъщност много години бяха използвани като анализ различни европейски и международни изследвания, най-известното от които е PISA, които ни показваха в годините, че нивото на подготовката е доста ниско. Тази година използвахме точно аналогичен формат на изпитите при поставянето на въпросите, какъвто е при PISA. След седми клас говорим, да, нали? След седми. Така. И за съжаление, по математика, резултата е доста трагичен. Въпросът е децата кога разбраха, че ще използвате нов метод? Този нов тест PISA, кога разбраха децата, родителите, че ще бъде приложен тази година? Още преди 15 септември миналата година беше заложена основната идея по отношение на използване на самите задачи. Така че през цялата последна година в 7-ми клас учениците в учебните часове са имали възможност да се подготвят изключително активно в решаването на подобен тип задачи. Една голяма част от тях, за съжаление, не са успяли. Това е една 17 000 ученици. Наред с това обаче има голяма група ученици, които са в другата крайност, които са се представили изключително добре. И може би нашите усилия в следващата година са да срещнем двете страни. В смисъл да продължим подготовката на учениците по същият начин, но с много повече обяснения, с много повече концентриране на вниманието ни точно при решаването на тези практически задачи. Не смятате ли, че децата могат и сами да се концентрират, самите родители могат да ги стегнат да се концентрират, ако ясно в началото на годината им се каже, тази година матурите ще са съвсем различни. Обърнете внимание, че ще са абсолютно различни. Така че седнете и го научете, защото матурите ще се оценяват различно. Дали всички учители са го направили това? Защото в един момент ще излезе пак, че тези частните уроци с високите оценки, а тези, които само в училище и просто не са разбрали, че нещо ще е различно, са двойка джиите. За голямо съжаление, нашата страна е доста разнопосочна и разнолик. Няколкото дни, откакто изнесохме резултатите, много внимателно наблюдавам различни анализи, които се представят в медийното пространство. И те са насочени точно към една група ученици, които въобще нищо не са направили. Техният социален облик е точно на група деца, които родителите им или не са в страната, или те се отглеждат от своите баби и дядовци, или пък единият родител го няма в семейството. За съжаление, има много голяма група деца, които са от небългарски происход, които въобще не разбират какво пише в самата задача. А този проблем е наистина много голям и сериозен и може би процента на тази група деца в годините ще продължава, на тези, които не разбират, и там трябва да насочим вниманието си. Те не разбират българския език, което е драматизъм. Това е страхотен проблем. Да. Колко сигнали имате такива? Вие, откакто сте заместник министър, бил сте преди това и директор, колко сигнали имате от училища по места, някъде в провинция, някой да ви се обади, да кажа, в моят клас не разбират какво им говоря. Има ли такива подавани сигнали? За голямо съжаление са много. Много са. И какво министерство нищо не прави? Има цели училища, където оценките са двойки. И какво? Нямате механизъм ли? Не, напротив, има механизъм. Механизмът е насочен към все повече усилия на часовете по отделни предмети, било български, било математика, да се увеличат там, където това е необходимо. Да, колегите в тези училища считат, че трябва да се намали нивото на подготовка на тестовете, които се предлагат. Но това не е начин, защото това са същите... Не разбрах как така нивото на подготовка. Считат, че някои от колегите считат, че там трябва да се предложи друг вариант, по-лесен за тези деца. Но не това е начина.
Защото това е абсурдно да имате такова предложение. Това е дискриминационно предложение от тяхна страна, според мен, и трябва да се подхожда по начина, по който е в момента. На всички деца да се предлага едно и също, за да се види нивото на целият випуск и да се работи в посока към намаляване на двойките, към увеличаване на концентрацията на учениците. Колко от тези учители, обаче, ми е интересно и се питам, поискаха преквалификация от Министерството. Казаха ми, аз нещо не се справям. В моят клас има само двойки. Явно проблемът е при мен. Искам да се преквалифицирам. Може ли Министерството да ми осигури програма, с която аз да отида и моите двойки да не са 90%, а да станат 80%? Колко са тези учители? Тук няма наплив от такива колеги желаещи. Така и предположи. По-скоро тук е ролята и на Министерството, и на инспекторатите по отделните региони да предложи подобни квалификации, да мотивира самите учители да участват в такива квалификации, защото наистина има колеги, които отдавна не са се квалифицирали, а е изключително важно поддържащата квалификация да бъде постоянна. Разбира се, че е важно. Виждате ли в каква абсурдна ситуация сме? Ние получаваме референции от някакви учители, че някакви деца с етикети. Единият му родител го няма, живее с баба си и дядо си, а ние не получаваме от него предложение как да се реши този проблем. Как смятате да процедирате с тези проблеми и занапред? Защото, нали, докато си говорим пожелателно, ще дойде следващата година, в която двойките ще са, не дай си Боже, 24 000, а не 17 000. Това, което всъщност следващата година в много сериозна посока към промени сме в настоящия момент, съвсем след броени дни, влиза в сила новия закон за средното образование, а с него и всички програми се променят постепенно. Това води след себе си задължителната необходимост от квалификация на всички учители, независимо от това дали те са с една-две години стаж или с много години стаж. Към всичко това се прибавя и възможността да се олекоти учебното съдържание във всеки един учебен час. Това не означава опростяване. Означава най-важното да се предложи в учебника, то да се осмисли от абсолютно всички ученици, да се решават не само по математика, по всички предмети, чисто практически всички въпроси и на изхода да имаме реално разбиращи деца, осъзнаващи това, което са учили, и възможността тяхната компетентност да е на едно малко по-високо ниво. Това са стъпките. Те не са толкова лесни обаче. Всичко това, което ви го казвам, изисква първо едно много голямо обединяване на мисълта на огромна група хора. Учителите в България са около 100 000. За да стигне до всеки един от колегите това послание, изисква понякога доста време. Но за всички е ясно, че образованието трябва да се промени и посоката е тази. Как обаче това ще се случи в следващите години без частни уроци? Защото за пореден път, там откъдето започнахме и връщам сега в момента, за пореден път става ясно, че без частен урок не можеш вече да си вземеш дори матурата. Преди не можеш да си вземеш специализиран изпит, за да кандидатстваш в конкретно училище. Сега без частен урок, очевидно, нито състезание можеш да участваш. Тук няма да се съглася с вас. Тук има няколко становища. Съвсем доскоро аз бях директор на едно голямо софийско училище, в което учениците се подготвиха приоритетно само в рамките на учебните часове. Казвам приоритетно, защото едно 80% от тях не ходят на частни уроци. Но тази тяхна добра подготовка в рамките на часовете им позволява да влязат в било то висше учебно заведение, което желаят, било то в добра гимназия, която те преценят, че е необходима за тях. Останалите 20% обаче не се справят по това, че имат бавно темпо на самата личностна подготовка. Забелязал съм, че точно те насочват своето внимание към допълнителна подготовка. Или отиват в гимназии, които не са чак до такава степен атрактивни. В България е въпрос на традиция и до голяма степен на, не знам, може би на едно вътрешно уважение да се ходи на частен урок. Тази традиция се налага в годините, не знам от кога, може би аз откакто съм бил малък, тя продължава в това време и сега. Да, засилва се темпа на използването на частните уроци, но това не означава, че училището не предлага добра възможност за подготовка. Тестовете, които се предлагат както в 7-ми клас, така и в 12-ти, не са до такава степен на много-много високо ниво, за да изисква допълнителна, много голяма подготовка. Ако
ученика се е концентрирал в рамките на учебния час, тази подготовка е достатъчна. Ако обаче не се е концентрирал, какъвто е много голям процент на учениците в много български училища, тогава възниква този проблем за стабилен пропуск в знанията. Ние го приемаме и това е проблем на нас, родителите, като цяло, с който ние трябва да се преборим, а не училището от друга страна. Но ето защото ме попитахте, кое, че, казвате ми всъщност, че е нормално да влезеш в училище без частни уроци. Вие колко деца познавате, които са влезли в СМГ след четвърти клас без частни уроци? Колко деца? Има ли едно, което познавате? Да, е много, как ти, ако много... не се явиш на изпитите на самото училище, не можеш да участваш. Това явяването на изпита е съвсем друго нещо. Това е условието, за да влезеш в съответната гимназия. Но все пак трябва да ходиш и на курсове в самото училище, за да можеш да се подготвиш за тези. С риск да се повторя, в училището, което ръководих, голяма част от учениците след четвърти клас отиват в СМГ в пети. Това наистина са най-добре подготвените деца от първи до четвърти клас. Те захранват добрите паралелки в СМГ, но до четвърти клас те не са ходили на никакви частни уроци. Те са се представили на всяко едно състезание много добре и след това са отивали. Разбира се, от тук нататък нещата не бива да се съпоставят толкова лесно. СМГ е едно от най-добрите български училища. В него концентрацията не е, така е на обикновено ниво. Там, за да си толкова добър, трябва постоянно да поддържаш тази подготовка на още по-голяма висота и може би не е добър примера със СМГ, защото това е никакъв случай, едно от най-добрите е масово, ни... Масово е ходенето на уроци за кандидатстване в СМГ след четвърти клас. Абсолютно масово и не можете знаете да го отричат. Не мога да го отрека и няма да го отрека. Причината е заради пропуските, които определена група деца имат по математика, за да ги наваксат, да достигнат, а и да се съпоставят с онази група деца, стотина, които влизат в пети клас или в седми, в най-добре подготвящото с математическа насоченост училище. Няма как. Това е най-високият бал в страната ни, години наред, може би десетилетия. И там да си конкурентно способен, не може да не си толкова добре подготвен. Предвид обаче новите потребности на пазара, за което вие неведнъж говорихте и така беше залегнало в стратегията ви за новия закон, за това, че ще го съобразите с търсенето на кадри на пазара и преди това, че много IT специалисти липсват и бизнесът буквално има глад, казват някои. Мисля, че един евродепутат беше при нас, който каза, че в момента бизнесът може 10 000 души да наеме в IT сферата. Не смятате ли, че подобни училища като СМГ не трябва да бъде единица в София и че трябва да увеличите, може би, изучаването засилено на математика и така на подобни специалности в повече училища от едно. И какво смятате да направите от следващата година? Тук по-скоро се насочваме към една друга посока, че трябва да бъде заразен примера на подобни училища като СМГ и да ги има мултиплицирани на много места. Ще го направите ли? Определено във всеки един град има по едно много добро училище, където се насочват всички желаещи, но и да имат съответните знания. Аз лично не считам, че нашият проблем в образованието е с елитарното образование. Mm-hmm. Защото тук говорим точно в тази посока. Така. Проблемът ни е по-скоро в това, че има ниска подготовка в масовото училище. Има пропуски точно в масовото училище и двойките са в тази група ученици. Там е усилието ни, за да се намали общата ниска грамотност на учениците или компетентност в дадена посока. Разбрах ви, аз ще искате да обсъдим повече слабите резултати. Въпросът обаче, че има пък някакъв голям процент от ученици с високи резултати, които също искат да имат бъдеще. Затова пък ви насочих към въпроса, ще направите ли така, че да има повече училища, които да отговарят на изискванията на пазара. От следващата година, например, какво смятате да направите, така че тази дупка от незаети места да има достатъчно обучени ученици, които да се включат? В момента всъщност имаме доста добри училища. Ако говорим за София, те са някъде около 15, които предлагат изключително високо ниво на подготовката, било то езикова, било то информационни технологии, било то различни професии. Техните паралелки винаги са препълнени. Което е абсолютно показателно. При вас има една информация, която преди да влезем в студиото, всъщност ви подадох за това, че се оплакват, връщам ви все пак първи клас, много родители, че не могат да влязат именно в тези най-желани училища, за които сега говорим. Кажете ни какви са данните към момента ви, тъй като днес, доколкото разбрах, изтича срока, в който трябва да се запишеш за първи клас в избраното от теб училище. Има ли наистина училища, които с максимален брой точки деца ще останат извън класирането?
Всъщност, няма да могат да влязат. Всъщност, обитано през последните 5-6 години има проблем с около 20 централно разположени в София училища и с по 2-3 в Пловдив, Бургас, Варна, големите градове, така, отново в центъра. Причината е много ясна. Голяма част от родителите желаят децата им да учат точно на едно определено място. Всеки родител желае детето му да учи в най-доброто училище. Това е съвсем нормално и обосновано. Да, днес завършва датата за записване. И днес става ясно дали има незаети места в точно тези, така да се каже, желани, а и в останалите училища. Открете ми, защото за вашето училище говорим, а пък за него се получава информация, че има така деца, които останат извън класиран. 119 остава въпрос в квартал Исток. В момента, днеска в медиите бяха допуснати няколко информации, свързани с 119, 55 и 23. И трите училища имат в момента свободни места, часове преди приключване на... Тоест информацията, че там деца с максимален брой точки няма да бъдат приети, не е вярна, не отговаря наистина. Причината за всичко това е следната. Един родител подава заявление на няколко места. Mm-hmm. В последния момент решава къде да запише своето дете. Но преди да го запише, не освобождава съответното място, а има условно казано блокирани в няколко училища по едно място, които реално са свободни за второто класиране. Така че за всяко дете в София има място. Аз лично винаги съм съветвал родителите да запишат детето си по местоживеене, най-близкото до тях. Да изберат от района това, което считат, че е най-доброто, най-харесваното. Но да е близко до тях, за да може все пак детето до четвърти клас спокойно да се придвижва, а не да е зависимо от градски транспорт или от това да го вземе родител. Абсолютно вярно. Критериите обаче знаете, че в тях е разковничето. Смятате ли да ги промените по някакъв начин? Специално за първи клас, за кандидатстването, тъй като там има... За първи клас има един изключително добър пример в Бургас, където има... Общината е направила електронно записване на децата и във всяко едно бургаско училище има равномерно разпределение на учениците, без да има концентрация в няколко. Ако този добър пример се приложи и в другите големи градове, би било изключително добре. Защото, според мен, не бива в едно училище да има концентрация на 200 първокласника всяка година. Това прави мега училища, а в същото време няма възможност да се създаде добра общност, да са ясни проблемите на всяко едно от децата. Големите училища са точно с този проблем. Там учат ученици от 6 до 19 години. А в същото време най-проблемни са малките деца. Докато се адаптират в средата, в която се намират, добре би било те да учат в по-малки учебни заведения. Какво ще направите в София, в училища, в които задължителната занималния не присъства и така учителите нямат възможност да предлагат задължителна държавна занималния, която е въведена, защото нямат места, нямат стаи, в които... Ами, всъщност, начинът да се разреши този проблем постепенно в следващите 4 години, именно в тази посока, която споменах преди малко, така, а именно възможност, условно казано, чрез електронно централизирано записване, да има възможност навсякъде в целия град да има равномерно разпределение на учениците. Защото и в момента в един квартал има условно 3-4 училища. Две от тях не са желани, но те са празни. Две от тях са препълнени и няма възможност за целодневната форма на обучение, която е изключително важна за всяко едно семейство, за всяко едно дете. Това е ясно. Въпросът е, че след като държавата по закон трябва да осигури целодневно обучение, какво ще се случи сега в тези училища, в които няма да има занимания? Какво ще правят? Има училища в София, които са доста популярни, там частните занимания, например, се препоръчват. Те се препоръчват, но това не е добрия пример и естествено, това, което считам, че е разумно да се направи, да се подкрепят тези педагогически колективи, където децата са по-малко, по начин, по който да има и там деца, за да се намали големия наплив в огромните училища. Той ще ги карате да си разпределят деца, да си ги прехвърлят. Ако едно училище в квартала е с много деца, да ги прехвърли на другото. Ма те парите като ходят след ученика, как директора ще каже, ми добре, айде, с тия пари ще ги дам на
съседното училище, защото... Не, в конкретния случай е важно и качеството на самото преподаване, защото целодневната форма на обучение е много важна, както споменах преди малко, за всяко едно дете и за всяко едно семейство. А големите училища се налагат да правят компромис именно с липсата на целодневна форма на обучение. Те самите, много добре го знам, не желаят да има подобен компромис, но се налага заради много засиленият интерес. Ето един пример. Ако един директор на желано търсено училище не запише, да речем, 100 от учениците, моментално възниква проблем. Проблем за много деца, за много семейства и след себе си проблем за целият квартал. Но пък записването на всички не му дава възможност да осигури пълното добро качество на целодневната форма на обучение. Тоест да спрем да се оплакваме и като ни кажа, че в едно училище няма места, така да се примирим, защото иначе пък няма да има занимавания. Разбрах това, което ни казвате в общи линии. Първи клас мисля, че за сега е ясен, въпреки че много хора ще се ядосат на това, което казахте. Но да отидем за след 7 и след 12 в резултат на тези хиляди двойки, които има по конкретните предмети, ще има ли деца, които така няма да успеят и ще останат извън всякакви учебни заведения след тези двойки? След 7 клас, за голямо съжаление, резултатите, които има в момента, показват, че почти 17 000 ученици нямат право да кандидатстват в езиковите така гимназии по наредбата, която е в момента. Поради факта, че имат или двойки, една, или две двойки на тези изпити. Това означава, че те ще трябва да продължат в това училище, в което са си в момента, или в близкото до тях, в така наречената общообразователна паралелка след 7 клас. Трябва ли да положат още един изпит, не, обаче, за да няма двойка? Е, как не? Защо не ги карате да изкарат тройка поне? Не, те... Всъщност, това, което е националното външно оценяване след 7 клас, това не е бариера, да, която показва ти не можеш да продължиш, ти можеш. Тя показва нивото на този етап. Ясно. И това, към което с министър Кунева, с целият екип на Министерството сме насочили вниманието си за до година, е този проблем, който в момента има, до година да се разреши с едно такова сравнително елегантно, но и много съвременно решение. Всеки ученик получава определен брой точки на изпит. Тези точки са му достатъчни, за да бъде в някое училище. Да, тези, които са с много точки, ще бъдат в по-добро училище. По-добро училище. Онези, които не са се справили, няма защо да се сърдят на някого, освен на себе си, че ще бъдат в не чак толкова атрактивно или добро училище. Но да нямаме този проблем, както в настоящия момент, 17 000 ученици да бъдат извън системата на езикова или професионална подготовка. Решили сте да им подарявате точки? Не. Не сме решили да подаряваме, защото и в настоящия момент... А просто ще им давате равен старт. Дните са едни точки, който се изкара допълнително, ще ходи с... И, този, и в тази година тези от учениците, които нямат никакви точки, изобщо нищо не са правили, са 10-12 в цялата страна. А огромен брой ученици имат между 0 и 30-32 точки, колкото е прага за тройката, но те няма да бъдат никъде, освен в общо образователна паралелка. Защо има само едни максимални точки по български език? 100 точки? Само един ученик? Само един ученик. Как е възможно това? Ами възможно е само един ученик да е отговорил на шките възможни... От 50 000 деца, моля ви, дайте от 50 000 деца да имаме само един гений ли? Не, той не е гений, по-скоро неговата работа е безупречна във всякаква една, от всяка една гледна точка. Не мога да го повярвам. Това е факт. И на мен не ми се иска да е така, ли се, но с това, това е факт. Не, даже не знам и от кой град е все още, защото статистиките, около които сме през последните няколко дни, не ми позволяват даже и време да обърна внимание на подобен интересен казус. Честито и нека да му се порадваме. Има един въпрос последен, с който искам да завършим. Днес професор Сава Гроздев, мисля, че по Нова телевизия, разказа, че жената, която е правила матурата по математика, ако не се лъжа точно така, след 7 клас, Мадлен Христова, нали, точно тя е от Центъра за оценка на качеството, е и класен ръководител на деца от 7 клас. Казва той, че резултатите от нейния клас показва, че има 10 частици от 17 ученика по математика. Възможно ли е дамата да е предоставила или да е помогнала, или така горе-долу да им е казала какви задачи готви за изпита след 7 клас? Ще направите ли проверка? Проверката вече е в ход.
Тук това, което искам да кажа е, че колежката работи в това училище от няколко месеца. Без да я засягам, без да я обиждам, не е нейна заслугата за тези високи оценки. Тя може би е много добър учител, но няма учител, който за 3 месеца да успее да подготви учениците си, за да изкарат високи оценки. Да, тук има известен конфликт на интереси. Той трябва да бъде много бързо отстранен, за да как? Няма... Е, това е решение на съответния директор, защото тя работи при директора, не при министъра. При наличието на конфликт на интереси, в такива случаи е желателно да бъде освободена от работа. Това е начина, за да няма... В конкретния случай или следващ път, когато започне да пише? В конкретния случай. Тоест тя ще бъде освободена, тъй като е допуснала конфликт това на интереси? Това е желателният този вариант. Този конфликт на интереси не е ли допуснат от директора? Не, този конфликт на интереси директора всъщност е работодател, но този, който е допуснал конфликт на интереси, е съответният учител. Тоест той би трябвало сам да се оттегли. Той би трябвало сам да се оттегли. Или чрез дисциплинарно отстраняване. Но това, което искам да насоча вниманието ви е, че това училище 125-то, за което става дума, години наред има изключително високи резултати в изпита по математика след 7-ми клас. Там само през миналата година е имало 18 частици. И тук, ако има съмнение, че нещо е направила колежката, не е на заслугата определено. Добре. Искате ли дисциплинарно наказание или поне такова очаквате да бъде наложено от директорката? Незаети места в гимназиите и във висшите учебни заведения? За съжаление, ще има доста незаети места, както в гимназиите, така и във висшите учебни заведения. Но това е резултата в настоящия момент, върху което трябва да се работи. Благодаря ви. Бяхте много любезен да ни дадете обяснение на повечето от тези тежки задачи, които пък вълнуват стотици хиляди семейства у нас. Продължаваме нататък с предаването. Ще остане ли недофинансиран от държавата спорта и какви рискове има заложени в новия закон за физическото възпитание? Темата след минута. Останете с нас.